Удар срещу демокрацията, така Джо Байден коментира сцените на насилие във Вашингтон вчера. А Доналд Тръмп беше блокиран от социалните мрежи заради послания, разпалващи насилие. Всичко за безпрецедентния штурм в сърцето на Вашингтон след секунди. Ето и другите теми в посвета и у нас. Кога започва вакцинацията с препарата на Модерна и колко дози се очаква да пристигнат у нас? Разцепление в БСП. Националният съвет изключи Георги Гергов от партията. Пловдивската организация пък с недоверието си от централното ръководство. Най-лесното е ние утре да се оставим партийните билети на Позитан. Имало едно време, когато понякога сосочетите бягали от стопанина си и един ден сосочетите това и направили. Шестгодишно дете написа приказка, която няколко дни по-късно беше издадена в книжка и то от непознат човек. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в четвъртък, 7 януари, аз съм Даниил Михайлов. Конгресът на Съединените щати обяви демократа Джо Байден за победител на изборите за президент на страната. Това се случи на фона на безпрецедентно нахлуване на привържениците на Доналд Тръмп в Капитолия и 4 загинали. Хаос и насилие в сърцето на американската столица. Сълзотворен газ, куршуми и гневна тълпа, която вилнее в залите на властта. Какво се случи в деня, в който изборът на Байден за 46-ти президент на страната трябваше да бъде официално обявен? Въпрос към международния ни редактор Теодора Гатева. Здравейте ви! Добър вечер! Кратък отговор на този въпрос няма. Люти спрей, изпочупени прозорци, хора с изрисувани лица, които се снимат в залата, в която допреди минути са седели първите мъже и жени на страната, изпотрошени кабинети на конгресмени и сенатори. Това представляваше Вашингтон за няколко часа. Преди да продължим, ви предлагам хронологията на събитията, които със сигурност ще останат в историята, подготвена от Джанан Дорао. В 13 часа местно време десетки привърженици на Доналд Тръмп успяват да проникнат в Капитолия. Вече няколко часа са протестирали в сърцето на американската столица. Настояват, че не Джо Байден, а Тръмп е истинският победител на президентските избори. Кои са хората, които штурмуваха една от най-строго охраняваните сгради в света? Активисти на движението QAnon, като този мъж, чиято снимка обиколи света. Крайно десни екстремисти, мъже, които развяват флага на конфедерацията. В този момент тече съвместно заседание на двете камери на Конгреса. Последна стъпка преди Байден да встъпи в длъжност като следващия президент. На конгресмените е наредено да се скрият, да не вдигат шум и да сложат противогази. Казаха ни, че има пробив в сигурността. В сградата са проникнали хора. Залата е заключена. Агресията на протестиращите е насочена не само към конгресмените, но и към полицаите и журналистите. Повече от 4 часа стотици полицаи, агенти на ФБР и Националната гвардия се опитват да потушат напрежението. В Вашингтон е обявено извънредно положение и вечерен час от 18 вечерта до 6 сутринта. На фона на безпрецедентните сцени пред Конгреса, в емоционално обращение, Джо Байден призова настоящия президент да сложи край на насилието. Тези сцени на хаос в Капитолия не отразяват истинското лице на Америка. Това не сме ние. Това е малка група екстремисти, отдали се на беззаконие. Днес не сме демократи или републиканци. Това са Съединените американски щати. Никога, никога до сега не е имало нещо, което да сме опитали да постигнем заедно и да не се е получило. Господин Тръмп, направете нещо. Типичния си стил Тръмп публикуваше противоречиви послания в Твитър. Макар и да призоваваше за спокойствие, той отново и отново повтаряше, че е загубил изборите само заради измама. От Твитър блокираха профила му за 12 часа. Трябва да има мир. Трябва да има закон и ред.
Никога не се е случвало подобно нещо. Откраднаха ни изборите. От мен, от вас, от страната ни. Това бяха едни манипулирани избори, но не бива да играем тяхната игра. Трябва да има мир. Приберете се у дома. Равносметката. Четирима загинали протестиращи, десетки ранени от двете страни, над 50 арестувани. Когато и последният протестиращ беше изведен от Капитолия, конгресмените се върнаха в залата. Днес беше извършено едно срамно посегателство срещу нашата демокрация, но то няма да ни попречи да изпълним дълга си и да утвърдим избора на Джо Байден и Камала Харис. На подновеното заседание и последната надежда на Тръмп да се задържи на власт се изпари. Подкрепиха го само 7 от 92 сенатори и републиканци. Конгресът обяви, Джо Байден е следващия президент. Ползвайки чужд профил в Твитър, той най-после призна поражението си. Ще има контролиран и мирен преход на властта на 20 януари. Макар това да е краят на най-великия първи мандат в президентската история, това е само началото на нашата борба да направим Америка отново велика. Джо Байден трябва да встъпи в длъжност на 20 януари. Церемония, която очаквано ще премине при безпрецедентни мерки за сигурност. Преди заветния 20 януари, след който светът се надява да види една друга Америка, обаче има още цели 13 дни и те ще се окажат сред най-непредсказуемите. Вече се търсят варианти за отстраняването на Доналд Тръмп от длъжност. Той е лишен от възможността да публикува във Фейсбук и Инстаграм до изтичане на мандата му. А причината е, че демократите и привържениците на Републиканската партия смятат, че виновен за случилото с нощи е именно Тръмп. Единият вариант за отстраняването му е импичмент, другият е задействане на 25-та поправка. Тя позволява прехвърляне на властта от президента към вицепрезидента временно или постоянно, а може да бъде инициирана в случаите, когато президентът не е в състояние да изпълнява задълженията си. Процедурата е ясно описана и вече е прилагана преди, макар и за кратко. От една страна въпросът е има ли смисъл и струва ли си усилията. От друга, Доналд Тръмп за пореден път доказа, че в непредсказуемостта си е способен да създаде хаос. Кадрите от Капитолия мълниеносно обиколиха света. Теди, какви бяха реакциите и изненада ли беше случващото се във Вашингтон? Очаквано, светът остро осъди насилието и неправомерното нахлуване в Капитолия. За последен път сградата на Конгреса е била атакувана, забележете, през 1814 година, когато я нападат британските сили. В първите минути сякаш шокът от това, което виждахме, беше по-голям. След това дойде осъзнаването. Реагира и българският външен министър. В профила си в Твитър Екатерина Захариева написа, че България осъжда атаките срещу сградите на Конгреса в Съединените щати. Насилието никога не е решение. Обществения ред трябва да бъде възстановен. Това написа още Екатерина Захариева. Още реакции в следващата минута. Позор, срам, ужас. Атака срещу демокрацията. Покушение срещу свободата. Малка част от реакциите на световните лидери. Това не е Америка, бяха категорични мнозина. Позорни сцени в Американския конгрес. Съединените щати са стожер на демокрацията по света и сега е жизнено важно да има мирно и почтено предаване на властта. Американският конгрес е храм на демокрацията. Да бъдеш свидетел на сцените от тази вечер във Вашингтон е шок. Вярваме, че Съединените щати ще осигурят мирно предаване на властта на Джо Байден. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова публикува на страницата си във Фейсбук пост на известна американска журналистка. Съединените щати никога вече няма да могат да кажат на света, че ние сме образец на демокрацията. Германският канцлер Ангела Меркел каза, че видяното пред Капитолия я натъжава и ядосва. Наред с осъждането на безпрецедентното нахлуване, светът изрази и увереност в бъдещето на американската демокрация и възможността на избрания за президент Джо Байден да обедини американците. Думите на избрания за президент Джо Байден, както и реакциите на двете големи партии в САЩ, ме убедиха, че демокрацията е по-силна от нападателите и размириците. Но лъч надежда е фактът, че Конгресът продължи работата си и убеждението, че с потвърждаването на победата на Джо Байден и Камала Харис, Съединените щати ще отворят нова глава за демокрацията след по-малко от две седмици. Това, което се случи днес във Вашингтон, не е Америка, определено. Ние вярваме в силата на нашите демокрации, вярваме в силата на американската демокрация. Премиерите на Испания и Канада Педро Санчес и Джастин Трюдо призоваха американската демокрация да бъде подкрепена.
През изминалите дни имаше очакване, че нещо ще се случи и че се трупа напрежение. Едва ли обаче някой си е представил, че то ще се случи с такъв размах. Въпреки всичко обаче, демократи и републиканци се обединиха и изпълниха задълженията си, вменени от Конституцията и утвърдиха победата на Джо Байден. Той обаче получава изключително тежко наследство. Едно поляризирано до крайност общество, защото Тръмп ще си отиде, но последствията от управлението му не. След края на заседанието на Конгреса, свещеникът на Сената каза молитва, която завърши с думите. Тези трагедии ни напомнят, че думите имат значение и че силата на живота и смъртта е в езика. Теди, благодарим ти, Теодора Гятева, в освобождение на водещата новина от света, безпрецедентното нахлуване на привърженици на Доналд Тръмп в сградата на Капитолия през вчерашния ден. И още анализи по темата. От Вашингтон включваме професор Асен Асенов, преподавател в Американския университет в Вашингтон. Добър вечер, професор Асенов. Забавиха ли се силите на реда, за да се стигне до тези сцени, както и републиканците в опитите си да се противопоставят на президента Тръмп? Добър вечер от Вашингтон. Да, силите на реда се забавиха. И нека да кажа една малка подробност. Националната гвардия всъщност трябва да бъде въвлечена в такива случаи с решение на президента. А в този случай това решение беше взето от вице-президента, който беше също в сградата на Американския конгрес. Забавиха ли се хората, които трябваше да кажат на Доналд Тръмп? Това трябва да има своя край. Много покаяния се чуха с нощи в Американския конгрес. Днес много хора съжаляват за това, че не са говорили на време и са мълчали. Как американците приеха случващото се, професор Асенов? Първата дума е шок. Тук, в американската столица, аз живея тук 20 години, всяка събота и неделя има протести за нещо. Това е американската демокрация. Тя е жива. Стотици проекти се случват на година, но нито веднъж в досегашната история никой не е посягал с насилие към храма на американската демокрация. Тази сграда е най-високата точка в Вашингтон като сграда. И това не е случайно, защото всички влизаме вътре с свободен достъп и се прекланяме пред историята на тази демокрация. Уви, вчера цялата тази история беше осквернена. Разказахме преди малко, има два варианта, с помощта на които Доналд Тръмп може да изгуби властта в Белия дом. И то в рамките на тези 13 дни, които остават до края на мандата му, може ли да се стигне до такава процедура по отстраняване на президента? Теоретично да, но практически и двете процедури, които бяха споменати вече, за тях няма време. В този момент американската система на управление е доста сложна. Тя дава много власт на президента, но в същото време има много механизми да се блокират неговите решения. И в този момент усилията се концентрирани. Как да направим така, че да ограничим в оставащите две седмици евентуални агресивни, нерационални действия на сегашния президент? Дано не се стига до подобни картини. Благодарим ви, професор Асен Асенов, преподавател в Вашингтон, директно от американската столица. Благодарим. Към политическите теми у нас. Държавният глава продължи срещите за провеждане на прозрачен изборен процес, който да гарантира правото на глас и здравето на гражданите на предстоящите парламентарни избори. Румен Радев разговаря с представители на Обществения съвет към Централната избирателна комисия и на Националното сдружение на общините в България. България повече по темата. А сега от Вера Александрова. Още в началото на днешните срещи президентът Румен Радев посочи, че целта на консултациите е да се намери рационалното решение за провеждане на предизборна кампания и изборен процес, които да гарантират здравето и правото на вод на всеки българин. От Обществения съвет към Централната избирателна комисия направиха и конкретни предложения. Кметове на БСП и ДПС от Националното сдружение на общините изразиха известни опасения относно организацията на вота, но
председателят на сдружението Даниел Панов увери, че имат пълна готовност за провеждането на изборите и очакват конкретната дата, за да пристъпят и към конкретни действия. Още от днешните дискусии вижте в репортажа. Държавният глава подчерта, че трябва да се постигне високо доверие в изборния процес и в здравните мерки, които ще се предприемат. Така че да имаме една нормална избирателна активност, в резултат на която да имаме легитимен парламент. Защото само легитимният парламент може да излъчи устойчиво, добре работещо правителство и да се започне демонтажа на порочният управленски модел. Според Обществения съвет към ЦИК е възможно без промени в изборния кодекс, само с решение на ЦИК, да се уреди гласуването на хората под карантина. Ако ЦИК вземе решение, че поставените под карантина могат да гласуват с подвижна избирателна кутия, според мен това би било начин, по който да бъде осигурена тази възможност на българските избиратели, които са под карантина. Предлагат също броенето на бюлетините да се наблюдава онлайн. Така ще се осигури прозрачност на този процес, без да се струпват много хора. Председателят на съвета увери, че ще има възможност машините за гласуване да се дезинфекцират и така няма да създават опасност за здравето на гласуващите. На срещата с Националното сдружение на общините Румен Радев посочи, че кметовете са хората на първа линия за целия изборен процес и от тяхната организация и мотивация зависи хората да получат убеденост, че техните права ще бъдат защитени. Изрази опасение обаче, че подготовката за вота изостава. Дали датата е края на март или края на май, все ще бъдем в пандемия. То е ясно. Някои неща трябваше да започнат да се вършат отдавна. Председателят на Националното сдружение на общините Даниел Панов увери, че още като са чули намерението на президента да насрочи изборите за 28 март, са започнали подготовката за вота. Ние имаме пълна готовност в момента, след като ви във вашите правомощия са да обявите датата на изборите за парламент, ние да започнем реалната подготовка, но вече имаме и подготвителен процес, който сме започнали. Панов отговори и на притесненията, които изразиха вчера кметове на малки населени места. Напомни, че на тях се делегират дейности по организацията от кмета на съответната община. И след като стане ясна датата, те ще получат информация за своите ангажименти. Кметът на Троян изрази опасение дали ще може да се осигури възможност за всички карантинирани да гласуват. Кметът на Кърджали предложи да се направи график за почасово гласуване и коридори за рисковите групи. А президентът обобщи. Мисля, че обединявайки усилията, фокусирайки се върху проблемите превантивно, в край на краищата ние ще успеем да проведем с достатъчна подготовка, както и вие настоявате, време за подготовка, да проведем избори, които да имат, още веднъж подчертавам, нормална избирателна активност, за да имаме най-важното легитимен парламент, в който гражданите да имат доверие. Консултациите на президента утре продължават със среща с ЦИК. Според премиера Бойко Борисов е нечистоплътно президентът да иска от медиците да предвидят как ще се развие пандемията през март и да чака те да кажат кога е най-удобно да бъдат проведени изборите. Борисов коментира и обвиненията на държавния глава от вчера в обвързаност с Пеевски и ДПС, както и намесването на името на турския президент. Борисов припомни, че президентът на 7 декември и след това на 19 декември е обявил, че ще насрочи изборите за 28 март, а сега търси начин да ги отложи. Кой диктува на президента датата 28 март и кой сега му казва, виждайки социологическите агенции, червени, бембени, сини, че ГЕРБ е първа политическа сила към момента, не казвам, че това ще е на изборите, но към момента, желание, разбира се, да ги продължава или да ги отлага. Според него консултациите на държавния глава за изборите са излишни. Подкани щаба да попита Световната здравна организация как ще се развива пандемията през март. Много нечистоплътно е да искаш медицинските лица да дадат прогноза. Те дори за времето не могат да дадат прогноза каква ще бъде на 28 март. Сняг, слънце, дъжд. Април месец е друго, май месец е друго времето. Дет се вика май месец, може и на открито секции да се направи. Правителството се готви за избори на 28 март и ще почерпят опит от държавите, които са провеждали избори в пандемия. По темата избори, изцяло правомощието на държавния глава е да определи датата за избори. Считам, че след като е казал 28 март да ни вика за консултации,
е само да си измия ръцете с нас, да кажат, някой не е съгласен, страго от избори. Не, 28 март. Борисов коментира и твърдението на държавния глава от вчера, че е нормално ДПС да подкрепи ГЕРБ на изборите за президент заради връзките на Борисов и Пеевски. Логично е партията на господин Пеевски да подкрепи Борисов за президентските избори. Те са, както знаете, ортаци в бизнеса и в политиката. Още повече господин Борисов е и довереното лице на турският президент Ердоган, който поздрави конференцията на ДПС. Да се вкарва президента на друга държава в един вътрешно махленски, защото вече спора ни отдавна не е политически, той е махленски. Изведнъж се заговори за ортаци. Да, аз мога му кажа, че ортак с череп. Мога. Какво общо имам аз с Пеевски? Борисов обяви и кога ще открие официално Балкански поток, който според него устройва всички държави в региона. Казва, че за да има откриване, трябва да се разгледа целият пакет. Тогава, когато имаме целият газов хъб Балкан, гръцка връзка, Балкански поток, връзките с Сърбия, с Румъния, с Гърция, тогава ще направим откриване и ще поканим всичките съседи. И гърци, и турци, и сърби, които имат интерес и вече България отново се върна на газовата карта. Предстои и разширението на Чирен и през февруари се пуска поръчката за подмяна на всички стари руски компресори. Машините за парламентарния вод вече са поръчани, независимо, че компанията, която спечели търга, Сиела Норма, все още не е подписала договора с ЦИК. Това заяви в предаването още от деня изпълнителният директор на компанията Веселин Тодоров. Той изрази съмнение, че всички членове на секционни избирателни комисии ще имат желание да се обучат как се работи с машините и обяви, че ЦИК е тази, която трябва да ги мотивира за това. Тодоров заяви, че не се притеснява договорът да бъде огласен публично. Все още нямаме сключен договор. Може би даже нямаме потвърждение дали някой не е обжалвал търга и съда може би да реши, че трябва да го прекрати или да определи друг за изпълнител. Така че и в момента нямаме никаква сигурност. Но условията, аз не казвам, че са лоши условията, но условията, които са по този търг, най-вече времевите условия, за които и вие ме питате, са такива, че никой друг на този свят не може да го изпълни. Като нямам предвид Сиела, имам предвид нашите холандски партньори. Развитие по казус вляво. Националният съвет на БСП изключи лидера на пловдивската структура Георги Гергов от партията. След като бяха събрани необходимите подписи, по казуса са се произнесли контролните и колективните органи. По-рано днес обаче пловдивчани обявиха, че снемат доверието си от изпълнителното бюро на Националния съвет на левицата. Позицията си те ще депозират утре на Позитано 20, където ще настояват за среща с Корнелия Нинова. Десетки социалисти се събраха пред централата на БСП в Пловдив в подкрепа на Георги Гергов. Социалистите в Пловдив смятат, че атаката срещу градската организация се прави умишлено преди изборите. Някои от нашите другари тук, които се изказваха, казаха, че според тях идеята на Позитано 20 е служебно да нагласи листите. Най-вероятно точно това е истината. И изобщо ръководството на БСП иска ли да спечели тези избори? Лично за мен отговор е не. Според градската левица, на национално ниво партията си служи с интриги, натиск и заплахи. Най-лесното е ние утре да си оставим партийните билети на Позитано. И аз ако не получа разумни отговори, аз не виждам как ще ги получа, по всяка вероятност ще остава партиен билет и моето членство на Позитано. Георги Гергов не присъства на срещата. Няма да пътува и до София утре. Мотивът му – да не влияе на партийния актив. 2 години пробация за нападателя на журналистката Полина Паунова, който изби мобилния телефон от ръцете й на партийно мероприятие на ГЕРБ през лятото. 20-годишният Денислав Станоев се е признал за виновен за това, че на 5 август в района на София Тех парк, без да е провокиран, е правил агресия към Полина Паунова. Изтръгнал е мобилен телефон от ръката и го е захвърлил на няколко метра. Признава също, че е нанесъл удари на още 2 души, които са били на партийното мероприятие. Станоев е осъден на пробация, която включва задължителна регистрация по настоящ адрес, срещи с пробационен служител и включване в курсове за обществено въздействие.
И за предстоящата вакцинация в понеделник се очаква първата доставка у нас на препарата на Модерна. Това обяви днес здравния министър. Според оперативния щаб, мерките дават резултат и тенденциите в разпространението на вируса са положителни. Обсъждат се няколко варианта при какви условия да започне масовата имунизация на хората над 65 години. Единият е да започнем по възрастови групи от най-възрастните с стъпка 10 години. Другият е да бъдат пациентите с хронични заболявания. До тогава ще имаме възможност по електронен път да проверяваме пациентите, които са с хронични заболявания. Така че създали сме тази организация. Няма да има български гражданин, който да желая да бъде вакциниран и да не бъде вакциниран. А според Световната здравна организация, вакцинацията против коронавируса ще бъде стрес-тест за солидарността в Европа. От СЗО препоръчаха времето между двете дози да бъде по-гъвкаво. Коментарът идва след решението на Великобритания да увеличи до 12 седмици интервала между двете инжекции. Мутиращият вариант на коронавируса е открит 22 европейски страни, съобщи директорът за Европа към Световната здравна организация. Щамът се разпространява по-бързо, въпреки че предизвиканото от него заболяване не е претърпяло значителни изменения. Европейските страни, които прилагат препарата на Pfizer и BioNTech, трябва да бъдат гъвкави по отношение на интервала между двете инжекции. Взехме си бележка за препоръката времето между първата и втората доза да бъде по-гъвкаво от първоначално предписаното от производителя. Важно е такова решение да бъде безопасен компромис между ограничения капацитет на глобалното производство в момента и необходимостта правителствата да защитят колкото е възможно повече хора. Предложенията времето между двете дози да бъде удължено предизвика ожесточен дебат между учените. Pfizer и BioNTech предупредиха, че няма доказателства за ефикасност на ваксината им, ако втората инжекция е след повече от 21 дни от първата. Чешкото правителство удължи до 22 януари действащите от 27 декември ограничителни мерки. Тогава изтича и извънредното положение в страната. Работят само магазините от първа необходимост. Вечерният час е от 21 до 5 сутринта. В 10-милионната Чехия заразените са близо 795 000 души. Днес отново имаше рекорден брой инфектирани. Японските власти обявиха извънредно положение в Токио и в три съседни префектури в опит да се овладее епидемията. У нас още една глоба за кмета на Калофер. Днес на Румен Стоянов е съставен акт за неизпълнение на полицейско разпореждане да не участва и да не организира хорото в река Тунджа. Предвидената глоба е между 100 и 500 лева. Още вчера стана ясно, кмета ще бъде глобен и с 1000 лева заради неспазване на мерките срещу COVID-19. 3,5 милиона лева са получили туроператорите, които са кандидатствали за субсидиране на чартерните полети, а предвидената държавна субсидия за пътувания през следващите две години е 55 милиона лева, каза вице-премьерът и министър на туризма Марияна Николова. Как това ще помогне на засегнатите от коронавируса сектори в туризма? Петър Дойкински по темата. Добър вечер! Субсидирането на чартерните полети е изключително важно за туризма. Очаква се мярката да осигури около 400 000 пътници. Помощ от държавата в размер на 3 милиона лева ще получат и екскурзоводите. За тази година ще се увеличи и бюджетът за национална реклама с 5 милиона лева и ще достигне 8 милиона. Държавата прави опити да върне на нашето Черноморие английските и руски туристи, които са традиционни за нас пазари. Какви са очакванията за предстоящия летен сезон, разказваме в репортажа. Още от септември миналата година е започнала подготовката за предстоящия летен сезон. Сред приоритетите е запазването на персонала. Така че всички мерки, които правителството предприема по отношение на подпомагане на сектор туризъм, стартират най-вече схемата 60 на 40, която за нашия сектор е 80 на 20. Заетостта е важна, за да преодолеем както зимния и да стартираме летния сезон, защото хората и персонала са много важни за сектор туризъм. Министър Николова каза още, че масовата вакцинация срещу COVID ще накара хората отново да пътуват. И въпреки несигурността заради пандемията, очакванията за предстоящия летен сезон са по-оптимистични. Вече има ранни записвания. По отношение на стратегията за рекламата доста усилено работиме. Пазар Германия, пазар Обединено кралство, пазар Румъния.
Правят се опити в България да се върнат английските туристи, тъй като ситуацията с Брексит ще окаже влияние на полетите. Също обмисляме как да ускорим и процесите за пристигането на руските туристи на нашето Черноморие. Днес беше проверено и спазването на противоепидемичните мерки на летище Варна. Според директора на летището няма причина за притеснение. COVID помещение за позитивни пътници има ли обезпечено? Това, което имаме е изолатор. Той е така с отделна система, вентилационна, манипулационна съответно. Той е на разположение към резеи. На летището във Варна вече е оборудвана лаборатория за антигенно и PCR тестване на пътниците и персонала. Очаква се до дни тя да заработи. Пандемията промени значително и пазара на труда. Все повече хора, освободени от сектори, свързани с туризма или развлекателния бизнес, започват работа в производство. Как COVID-кризата се отрази на търсенето и предлагането на работни места в Пловдив и региона? С подробностите Деница Турньова. Заради кризата бармани, сервитьори, детски аниматори и крупиета в последния месец много бързо промениха сферата, в която са заети. Най-лесно и бързо намират работа в индустрията, където обичайно има глад за кадри. Рязката смяна на сектора на заетост обаче не винаги се отразява добре на новите служители. И не всички се задържат дълго на новите си места, защото адаптацията е трудна. Така, според икономическите анализатори, се наблюдава по-голямо текучество на персонал. Още по темата в репортажа, който подготвихме с Нели Ангелова. Майкъл е на 19 и до началото на пандемията е бил барман. Сега е шивач на затваряща машина, но признава, че началото е трудно. За това време, което правя аз един матрак, те правят 5. С времето се научи. Работа е сигурна, тук ни затварят при пандемия. В същата компания вече са назначили 100 души без опит и търсят още толкова. Голяма част от новите служители са работили в игрални зали, ресторанти или хотели. Според специалистите тази тенденция е възможност частично да се реши проблема с липсата на кадри в производствата. Имаме повече кандидати, отколкото преди локдауна. И тази по-голяма бройка идва точно от тези хора. Доколко проблема се разрешава в дългосрочен план, ще разберем в следващите месеци и година. Икономически анализатори прогнозират, че обмена на кадри между отраслите ще продължи. Наблюдава се и увеличение на заплатите в предприятията. Заплатите в производството растат с около 10% в градове като Пловдив, с силни индустриални зони. На какъвто ръст в никакъв случай не се радваха секторите като строителство и търговия, например. Според специалистите обаче ще се наложи работодателите да инвестират повече в обучения, както и в по-дълги изпитателни срокове. Когато става дума за работни помещения и инвестиции, важно е да знаем, че ултравиолетовите лампи, които се превърнаха в истински хит за дезинфекция, трябва да бъдат съобразени с помещението, условията и хората, за които ще се използват. Според специалисти, сертификатите и опътванията трябва да бъдат водещи при избора. Всъщност, инцидент в училище в Бистрица, където преди няколко дни деца получиха кожни изгаряния, повдигна въпроса как правилно и безопасно да ги използваме. Трябва да сме изключително внимателни при употребата на UV-лампи, защото някои от тях могат да бъдат и опасни, ако ги използваме грешно. Затова специалистите съветват внимателно да подбираме какъв тип лампа купуваме. Ние препоръчваме подобни изделия хората, които си купуват, да избират с необходимите сертификати. Повод за въпросите около безопасността на лампите стана и случаят в училището в Бистрица преди дни, когато 4 деца получили кожни изгаряния, силни болки в главата и очите заради неправилна употреба на такава лампа. Третокласниците са били изложени на продължително действие на ултравиолетовите лъчи. Лампата е била дарена от родител, без да е спазен реда за това. Била е препредадена от родителите на колега, който да я предаде на класния ръководител. Еуфорията беше голяма от връщането на децата в присъственото обучение и учителя е проявил нехайство, да кажем. От регионално управление на образованието обясняват, че е допуснат пропуск в пропусквателния режим. Охранителя е допуснал да бъде внесена лампата без да е уведомено ръководството или класния ръководител. Установено бе, че педагогическият специалист, който преподава на учениците от трети клас, не е упражнил контрол и е допуснал достъп на учениците до UV-лампата.
Учителят ще бъде наказан, казаха от ръководството на училището, а устройството е прибрано още в същия ден. Важно да кажем за ултравиолетовите лампи е, че когато са от открит тип, не трябва да има хора в помещението. А когато са такива от закрит тип, порите, които са вътре, не трябва да произвеждат озон. От Националния център по заразни и паразитни болести съветват да използваме изделия с датчици, които автоматично да се изключват при влизане на хора в помещението. Мащабна полицейска акция се проведе във Велико Търново тази вечер. По първоначална информация, трима мъже са задържани. С подробности сега оттам на живо Мирела Дончева. Добър вечер, Мирела. Добър вечер. Екшенът се е разиграл около 17.30 тази вечер на един от най-оживените булеварди в Велико Търново, на автобусна спирка в непосредствена близост до денонощен магазин. Пред погледите на десетки жители на Велико Търново, трима мъже на видима възраст около 30-40 години бяха арестувани. По неофициална информация, те са били заловени в момент, който са се опитвали да продадат незаконно притежавано оръжие автомат. А от полицията в Велико Търново отказаха повече подробности по случая, а иначе процесуално следствените действия тук на място продължиха повече от час. Неволен свидетел на случилото се са станали продавачките в магазина. Чуйте какво разказа една от тях пред камерата ни. Видяхме, като заловиха тези момчета, но не знам точно за какво и как. А те пазаруваха ли преди това от вас? Как се държа? Едното момче влезе в магазина и си купи цигари. Имаше ли нещо съмнително странно в поведението? Абсолютно нищо. Стресира ли ви тази ситуация, тази акция? Да, определено да, стресирани. От наши източници успяхме да разберем, че двама от задържаните са от Великотърновския регион и имат криминални регистрации, а третият мъж е от Търговишко, но още подробности около акцията очакваме да разберем в утрешния ден. Благодаря ти. Трима задържани при акция във Великотърново, Мирела Дончева на живо оттам. И новина от столицата, Княжевският лифт може да бъде ремонтиран без промяна в плана за управление на Витоша. Това стана ясно на среща на кмета Йорданка Фандъкова, министрите на екологията и земеделието и представители на Спортното министерство и Столичния общински съвет. От фирмата собственик на съоръженията не са доволни от решението. Ще заработи ли лифта? Темата следи Карина Карани от това. Собствениците на съоръженията на Витоша отдавна са заявили своите готовност и желание да подменят лифтовете. Пречка за това според тях е плана за управление на Витоша, който не позволява новите трасета на лифтовете да излизат от старите. Витошески вече имат проект за Княжевския лифт, но при него две от стъпките не съвпадат. На днешната среща в общината обаче се реши, че не е необходимо да се сменя плана и Княжевския лифт може да бъде подновен изцяло по същите съществуващи стъпки. Нещо повече, при този вариант няма да бъде и необходимо изготвянето на специализиран подробен устройствен план, обясних още кмета на София Йорданка Фандъкова и главния архитект Здравко Здравков. Вижте и подробностите. Фокусът в последните месеци е насочен към Княжевския лифт. Той е по-скоро туристически и реконструкцията му няма да реши проблемите в ски-зоната, но пък ще е добро начало и ще подобри достъпа до планината. Една от важните цели, която сме си поставили и лично аз работя по нея, това е да можем да осигурим достъп до Витоша за всички софианци. Затова обявих още преди една година, че с или без желанието на собствениците на съоръженията на Витоша, ние започваме процедури за тяхното възстановяване. От Витошески заявяват, че искат да възстановят съоръженията, но продължават да поддържат тезата, че промени в плана са необходими. Предложението им за нов лифт не може да стане без промяна в стъпките. Промяна в плана е необходима единствено ако има удължаване на някой от лифтовете. Ако е за възстановяване и реконструкция, не е необходима промяна в плана.
Още в първоначалния си проект за осъвременяване на съоръженията в планината, витошески предлагат княжевският лифт да стига по-нагоре и да се свърже с друга изоставена ски местност – Конярника. Планове за удължаване има и за Драгалевската въжена линия. Неработещите с години влекове Спас и Боби пък все някога трябва да се превърнат в седалкови лифтове. За подобни промени вече със сигурност ще са необходими исканите промени в плана. Това беше потвърдено и от главния архитект. Промяната в плана за управление на парка ще е необходима само единствено, ако се удължават съществуващи съоръжения, както е необходимо да се удължи лифта Заека или Драгалевския лифт. Главният архитект и кмета на София не отричат напълно и варианта за възстановяване на княжевския лифт с промяна на две от стъпките. Това е и предложението на Витошески и то вече е изпратено за съгласуване към Министерството на околната среда и водите. Този вариант обаче изисква специализиран подробен план, който може да се проточи с години. Аз представям варианта, в който удовлетворяваме изискванията на хората. Правим ново модерно съоръжение. Не използваме старите стълбове, използваме само старите фундаменти. По този начин може да направим едно ново модерно съоръжение, спазвайки старото трасе, спазвайки старите фундаменти. Експертите от Университета по строителство и геодезия били категорични, че това може да се случи. Експертите, с които Витошески работят обаче, смятат, че без промяна в стъпките модерен лифт не може да се построи. Като няма работещи съоръжения на Витоша, децата се отдават на други занимания. Да, 6 годишно дете написа приказка, която няколко дни по-късно беше издадена в книжка с илюстрации и то от непознат човек. Семейството не очаквало такава добрина, а 6 годишният писател Виктор Леков останал най-изненадан от милия жест. Имало едно време, когато понякога трусошките бягали от стопанина си и един ден трусошките това и направили. Една история за бягство, но със щастлив край. Вълнуващите приключения на кокошките и притесненията на техния стопанин, който ги преследва през морета и океани, са представени по завладяващ начин през погледа на малкия писател. Там веднага видели трусошките на стопанина и той им се постарал, но те се извинили с много мило трудят. Съвсем на шега майката на Виктор публикува историята във Фейсбук, а след като я вижда непозната жена, веднага си представя приказката в илюстрации. Реших, че това невероятно приключение трябва да има свой собствен дом. На мен това ми върна вярата в чудесата, честно казвам, защото това си беше някакво чудо. Иначе приказки сигурно пишат много деца и съм далеч от мисълта, че това е най-невероятната приказка, която някой някога е писал, но това, че някой пък направи книжка за детето ни по нея, е абсолютно чудо. Едно такова детско творчество, разписано на хартия и след това качено, макар и в социалните мрежи, ме провокира допълнително да споделя с майката, че подобни дейности, подобни творчески инициативи в децата трябва да бъдат поощрявани, именно за да не изяде мишката книжката. Виктор се научил да чете от много малък, а първото нещо, след като отвори очи сутрин, е да разлисти страниците на любима книга. Преди му чете, играчките му са прешасали и мисля, че това е нещото, което взема най-големия процент от времето му, когато си е вкъщи. Отскоро 6-годишното дете развива и таланта си на разказвач. За да може да радвам другите хора от мен по принцип. Затова обичам да пиша. Дай Боже, може да съм дала началния тласък на български Андерсен след време. А дни след като има издадена книга, Виктор вече има идея за нова космическа история за детектив на планетата Марс. Ще очакваме. Да му пожелаем успех. И край на новините. Към времето и спорта в студиото са Павлета Терзийска и Цветя Брашева. Чакаме много време. Сняг и в крайна сметка надявам се Павлета си тук, за да ни каже, че снега идва. Добър вечер. Да, ще ви кажа, че снега идва наистина. Още утре в Предбалкана ще завали сняг, ще се образува и снежна покривка. В Стара планина и по проходите валежът ще е смесен и от дъжд, и от сняг, и там ще има и поледици. Предупреждение от първа степен. Код жълто за значителни количества дъжд е в сила утре в 7 области от Западна България. Подробностите след минути в прогнозата.
И отново много футбол в спортните новини или ще ни изненадаш и днес? С нежни спортове. Днес няма да ви изненадвам. Да, има доста футбол в емисте. Има, разбира се, и други спортове. Няколко отбори от елита започнаха днешните си подготовки. За съжаление, лоша новина за Ботев Пловдив и за Тодор Неделев. Футболистът е с скъсана кръстна връзка и ще се наложи спешно да претърпи операция. Това означава, че той ще изпусне остатъка от сезона. Подробностите след малко в емисията. Благодарим ви. Времето и спортът след малко. Преди това обаче, днес Православната църква отдава почет на Свети Йоан Кръстител. Иванов ден е може би най-честваният има ден у нас. Над 350 000 българи празнуват. Да са честити. Весел празник от нас, а още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер. Довиждане.